Миме, ела с мене в дясно. Добре. Той аз видех с вас дясно. Нищо, добре си. Явно не успяхме. То са 13 е станал 5К, бе. Така ли? Той нашия приятел Кранки се станал 5К. Някакви кранки са, да. Събуждам десния идол. Ама ми лагва и може да се наложи да се правя. О, аз ги спрях тука. О, това биле как се бавя. То Дани е с крила големи, какво не е бил? Някой ще ми помогне ли вдясно? Сам тук са. Абе, тук е поставя колби, той е като умре, бе. Да, така. О, как ги хванах. Аз съм вляво. Не знам кой отпреде, ама идват много срещу тебе. Аз ги изметах. Морби, бегай напред, да го спреш то. Ой, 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 ой. То дойде гъст. Сплескан. Кой не идвам? Той падна спокоен. Черепа го свали. Абе, тия са страшни бълъци, я ги пребиха. Да. Те са обрели кучета тия орели. Еба си крилата, къде? Направо да си скъсват крилата и да бегат някъде тия. Гледай, това бега от черепа с крилата, тия отлици. Еба ти нещастик. Майко, тия не разбрах какво се случи, бе. Очаквам. То Дани пак падна с крилата, тия отлици. Направо го пребих. Отдясно някой да мине с мен Тия тука. Какво дясно ти умират, бе, ти? Те вече са припадали. Те нямат никакви бухове. Не са възбудяеми. Те на колко са? Това ли беше? На 20 или на 20% ли са на колко са? Наско, слагай Милен в тройката. Милени. Не. Ти трябва да си в тройката. Всъщност не, слагай Милен. Аз няма да играя. Или да играя ли? Аз